Здравейте! Както знаете, Safari е нативния браузър в macOS, но той набира все по-голяма популярност сред PC потребителите. Нека видим как изглежда неговата оригинална версия, работеща в нативната му среда, а именно macOS 10.6 Snow Leopard. Ето началния екран. Както виждате, той разполага с 12 шортката към различни сайтове, които могат да се поддържат по различни критерии. Единият е ръчен, който можете да ги добавите сами, а другия е така нареченото интелигентно сортиране, като Safari нарежда страниците спрямо вашите посещения. Както виждате, отгоре също разполагате с текстови шорткъти. Ето и страницата на download.bg. Да разгледам с какви настройки разполага браузъра. Тук в General може да изберете браузър по подразбиране, както и какво да се покаже, когато отворите нов таб, къде да се запазят свалени файлове и така нататък. Тук можете да настроите шрифтовете, които се визуализират, както и минималния размер на шрифт. Може да изберете какво се показва в Bookmarks бара и откъде да извлича той записи. Тук RSS настройки, автоматичното попълване на данни за вас, както и на пароли. Тук защита и в Advanced опциите може да изберете всъщност точно тук минимален размер на шрифта, за да не се налага да четете прекалено ситни текстове. Ето отново началния екран. Ето и историята. Както виждате, тя е реализирана в CoverFlow изглед, който всъщност е една от запазените марки на Apple и се намира почти навсякъде в операционната им система. Както виждате, че можете да търсите и по различни ключови думи в историята. Нека потърсим за Razer Megalodon и ето какво сме посещавали, свързано с този хедсет, на който наскоро написахме ревю. Това тук е действителната Bookmarks страница, която е стандартна, както и при другите браузъри, но честно казвам, ще ви се наложи рядко да използвате, защото останалите алтернативи са далеч по-лесни и бързи за използване. Как да добавим страница в някои от записващите части. Ето Top Sites, това е измерения вид в началото. Bookmarks Bar е лентата с шорткът отгоре. Bookmarks Menu вече видяхте. Но интересно е, че можем да добавим и страница в дашборда. Изчакайте за един момент, защото го включваме за първи път след бута. По принцип той се включва мигновено. Ето сега, след първото пускане, той визуализира мигновено, както казахме. И можем да добавим шорткът, както виждате в Wikipedia, Download.bg и Conquistador, една увлекателна игра, на дешборда. Достатъчно е да изберете widget when да го намерим, да изберете widget web clip и той се визуализира в средата. Но трябва да изберете действително коя страница да се показва. Затова отваряте Safari и да кажем Download.bg или по-добре сайта на Apple. И без това нямаме widget с него. Отново кликвате върху малкото плюсче и давате не е момент, грешка. Кликвате върху файл и избирате Open with Dashboard, in Dashboard and и изберете коя част да се визуализира като widget. Нека бъде логото на Apple, може да го размерите, но вече сме достигнали минималния размер, така че няма как. Изберете Done и изчаквате widget да се генерира. Можете през това време да го преместите където си искате и дори да затворите дешборда и да продължите с работата си. Не забравяйте винаги F4 за дешборд.
И ето, че уиджетът вече е готов. Достатъчно кликни върху него, за да отворите сайта на Apple. В случая. Но аз той не трябва, затова ще го изтрием. Готово. Добре, реализирана е Search опцията в Safari. Тя търси едновременно на доста места. Нека скрием това, за което сме търсили. Тя търси в ваши предишни търсения, дава директно предложения от Google, както и търси в самата страница, като ефектът на намерените думи, ключови думи в страницата е много красив и подобен на нативния ефект в macOS. Нека видим как се справя Safari с повече табове, но то е логично. В момента всеки браузър се справя добре с повече табове, но може би не сме достатъчно благосклонни към Internet Explorer, който всъщност май не се справя добре с нищо. Нищо особено в таб менеджмента, табовете могат да се местят, да се затварят и отварят естествено. Но какво повече може да се каже за работата с табове на един браузър. И ето нашата версия на Safari. Благодаря за вниманието.